Здравейте, земляни, Господ здраве да ви дава. Днеска, влизайки в интернет, разбрах, че Емрак Стораро станал боксер Милия и си търсил противник. Страхотна простотия от моя гледна точка. И понеже тук от време на време наричат наркоман, какво беше бе? Луд, не знам си къв си. Пък аз мисля, че той е един палячо Емрах и не разбира нищо от бокс. Не знам на колко години, на 20 и неколко. Мисля, че мога да го приключа за около 30 секунди някъде. Даже няма да използвам двете ръце, само един път ще го тупна и ще го убия. Така, и сега да ви обясня нещо, драги земляни, драги българи. Престанете с тази толерантност. Не може всеки палячо да излиза по интернет и да се прави на такъв какъвто не е. То не стига, че не може да пее, ами чак престана боксер, моля се. Ами да го поставим на мястото му, какво ще кажете, бе? Айде, Емрах, искам те целия. Искам да те пробвам цели 30 секунди да видя какво можеш. И понеже за аудиторията 30 секунди сигурно няма да е интересно, нали, да дадат там по 20 лева, да речеме, за представлението, предлагам да има и интелектуален спор преди това, да викне брат си, баща си. И с тях искам да се боксирам също. Също искам да се боксирам и с тия влогарите, които са ми конкуренция, които имат някакви стотици хиляди гледания, а те са невероятно тъпи. Сега ще ви ги изброя. Киро, Брейка, то какъв беше Карбовски, Николай Цанов. Дай да не пропуснем някой. То Арлен, преследвача на педофили, бе. То колко е недокладен Милия. Арленчо, искам те! На ринга! Даже може с Емрак да ви пусна двамата срещу мене, защото вие сте на по 20 няколко години, аз съм на 52,5. И за да сме по-равностойни, може вие двамата да излезете срещу мене. Даже и ръкавици имам. Да. Отиват ли ми ръкавиците? Бам, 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 бам. Айде да направим малко шоу, какво ще кажете, Тая кратуна е много здрава и ви обещавам, че вие няма да се докосвате до нея. Ще ядете само бой и няма да докосвате ангелчо, защото аз съм пратеник на Господ и мога да ви убия само със силата на мисълта, ако пожелая. Само че аз не искам да ви убивам, аз искам да ви покажа и да покажа на аудиторията, че вие сте едни нищожества, които само се представяте за някакви играчори тук. Единственият играчор в нета съм аз. И крайно време да почнете да ме гледате и да слушате какво ви говоря. Защото съм хиляди пъти по-интелигентен от вас. И ако го правите, ще дигнете яко нивото. Щях да пропусна един културист, Йотовски или екъв е там на 37 години, бивш наркоман бил то. Той нещастник никога първо не е бил наркоман, защото той, ако беше наркоман, нямаше да е толкова тъп. Той е тъп като газа ми общо взето, браш. Искам те, Йотовски, искам те, искам да те изям. Да ти смачкам тъпата муцуна.
Пожелавам ви приятен ден. Господ здраве да ви дава. Чао!